Новината, че проблемът с блокираните в Украина запаси от пшеница и други зърнани маслодайни култури е на път да бъде решен след преговори между Русия, Украина и Турция, проведени с посредничеството на ОНЕ, веднага се отрази на борсите в Париж и Чикаго и доведе до поевтиняване на повечето контракти. Ето как изглежда ситуацията на борсите днес към 12 часа и 30 минути българско време. В френската столица септемврийският контракт на хлебното зърно отчете минус 5,20 евро до 339 евро за тон, а при декемврийските доставки поевтиняването беше с 5,75 до 328,50 евро за тон. Царевицата от августовските доставки загуби 25 цента до 320,75 за тон. В Чикаго при пред борсовата търговия септемврийските доставки на пшеницата записаха минус 6 цента и половина до 804,25 за бушел, докато царевицата от същия контракт поскъпна с цент и половина до 601,50 за Бушел. Цената на септемврийския увес се понижи с 3 цента и 3 четвърти до 458,25 за Бушел. А приориза нямаше промяна и цената остана 16,42 за 50 кг. Днес до 12 часа българско време рапицата от августовските доставки в Париж загуби 8,25 евро до 660,25 за тон, докато августовската соя от Въд Океана поевтиня с 4,5 цента до 1480,25 за бушел. С 0,78 цента до 58,22 цента за фунт падна цената на соевото масло, а соевото брашно от августовския контракт по скъпна с 1 долар до 438,20 за тон на селскостопанската борса в Ешборн един тон обезмаслено сухо мляко от августовските доставки струва 3800 евро за тон. Маслото се продава за 7100 евро за тон, а цената на 100 кг от картофите за преработка е 15,50 евро. Днес цените на петрола се движат надолу. До 12 часа и 30 минути българско време американският суров нефт загуби 2 долара и 84 цента. До 93,46 за барел, докато сортът бренд се продаваше за 97,17 долара, отчитайки минус 2 долара и 40 цента. Природният газ се продаваше за 6,62 долара цента за мегаватт-часа, като цената се покачи с 3 цента.